Ара, оп! О, се пуска много гадно този камък. Аз го пускам. Това го има на видео. Как падна? Не знам. Забих се в канавката. Това е и третия ден. Днес се оказах, че ще сме малко по-малко хора. И се ще видим дали може да направим нещо. Ето е. Значи седнаха широки ходим. Аз, Хакера, Кирил, Стоян, Галин и Патилов. Ара, оп! Ехе! Ара, оп! Абе, добре го рипнахме, не знам, много издетех. Много му издетех сега. Камерата? Добре, тук. Така. Снемем. Я да видиш точно. Защо аз? О, Хакер, ева ти пред мен днеска. Хора, пускаме стравата. Хора, за видеото за YouTube. Да. Ара, оп! Айде, ние ще минем сега през рок-гардена. Не знам аз тук какво. Моля. Аз откъде минах, бе? Това си го взимаме като вираж. Моля, бах ти го ипа. Тук спираме. Спираме. Оп. И сега ще ти прехвърля колата. Абе, завари и надолу. Моля. Днес съм по-бавен, пичове, защото разбрах, че има дърво след големия трапец. Много дървено го спичих. Хора, сега стана една лодория. Да, някой дърво. Тук има някакво паднало дърво, сега прекараме си колелата, на половината вече ги прекарахме. Да, малко напред, хакерски. И там е колелата. Аре! Хора! Отново ще се заминала. Разбирате ли? И дропа го прелетех сега малко. Ама, това си е съвсем друг въпрос. Моля, викам си пак ще няма. Тия нямаше мисля.
нали взехме спираме на те снимат? О, хакер! Добре, ай, ние направо пускаме. Моля. Close call. Това беше много опасно. Камъка, че го пусна. Но се пуска много гадно този камък. Аз го пусках. Това го имам на видео. Как падна? Не знам. Забих се в канавката. Падна! Паднах накрая! Ето, бе. На предно салто. На паето ли?